Здравейте, аз съм Емил Марков и се включвам в кампанията на Здравната каса НЗОК за теб. Досега НЗОК ви е обяснила какви са функциите и ползите от издаването на Европейска здравноосигурителна карта. А аз днес ще ви разкажа, че ако, например, сте решили да празнувате празниците в чужбина, но не можете да изчакате технологичното време за обработка на заявлението ви и за издаването на Европейска здравноосигурителна карта, може да ви бъде издадено удостоверение за временно заместване. Удостоверението за временно заместване ви дава същите права като Европейската здравноосигурителна карта, но има валидност 2 месеца и може да бъде издадено само до 2 дни. Заявлението за удостоверение за временно заместване се подава в районната здравна каса или в Централното управление на НЗОК. Заявлението за удостоверение за временно заместване може да бъде подадено лично, може по пощата, може чрез упълномощено лице или чрез системата за сигурно електронно връчване. Но заявителят трябва предварително да има създаден профил в тази система. Формулярът на заявлението може да бъде изтеглено от сайта на НЗОК. Право на издаване на Европейска здравноосигурителна карта, както и удостоверение за временното й заместване имат всички български лица, които са без прекъснати здравноосигурителни права. Ако ви се наложи да използвате Европейската здравноосигурителна карта в чужбина или удостоверението за нейното заместване, уверете се предварително, че здравноосигурителните ви вноски са платени. И да подчертая, Европейската здравноосигурителна карта, както и удостоверението за временното й заместване са напълно безплатни. От мен Емил Марков, весели празници!